Добър вечер! Утре ще бъде слънчево, тихо и топло. На места в низините ще се образуват мъгли, които до обяд ще се разсеят. Минималните температури ще са предимно между 0 и 5, а дневните между 6 и 14 градуса. Атмосферното налягане ще бъде значително по-високо от средното за месеца. Над планините ще е слънчево и почти тихо. Максималната температура на 1200 метра ще е 7 градуса, а на 2000 метра около 1. Над по-голямата част от Балканите ще бъде слънчево. В отделни райони мъглите ще са трайни и там дневните температури ще бъдат най-ниски. Студеният въздух ще се задържи в северните и най-източните райони на континента, докато над Западна и Централна Европа температурите ще са високи. Валежи от дъжд ще има на британските острови и на Скандинавския полуостров. Дъжд и сняг ще вали в по-голямата част от Европейска Русия. В много райони на Централна Европа, над Франция, както и над Пиренеите, ще бъде предимно слънчево. Над Централното Средиземноморие и Алпите облачността ще се увеличи, но ще е без валежи. У нас в неделя сутринта в низините и котловините ще бъде мъгливо. През деня ще е предимно слънчево. В понеделник ще се появи вятър и мъглите бързо ще се разсеят, ще се затопли. През нощта срещу вторник в източна България вятърът ще се ориентира от северо-исток и с него ще започне да прониква по-студен въздух. Облачността ще се увеличи и във вторник ще е значителна. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!